Бъдете благословени всички брати и сестри. Искам да ви благословя с тази песен. Нека да се припомниме Господ какво ни говори. Бъдете благословени. Моля те, Боже мой, помилвай ни ти, отговор дай ти на нашите моли. Да теме пред теб сега, да чуем твоя глас. Помилвай ни да бъдем този час. Моля те, Боже мой, помилвай ни ти, отговор дай ти на нашите моли. Да пеме пред теб сега, да чуем твоя глас. Помилвай ни да бъдем този час. Искате и търсите всичко ви от мен. Смилихте ли се ви сега от моята ръка? Искате и търсите всичко ви от мен. Смилихте ли се ви сега от моята ръка? С уста сте близо, сърцето е далеч. Върнете се всички пътя мой. С уста сте близо, сърцето е далеч. Върнете се всички пътя мой. Не изпратих ли своя дух да ви напътства тук? Верни да застанете пред моя бял престол. Мъчете и желаете човешки сили тук, но така не можете да ми угодите. Не изпратих ли своя дух да ви напътства тук? Верни да застанете пред моя бял престол. Мъчете и желаете човешки сили тук, но така не можете да ми угодите. Искате и търсите всичко ви от мен. Смилихте ли се ви сега от моята ръка? Искате и търсите всичко ви от мен. Смилихте ли се ви сега от моята ръка? С уста сте близо, сърцето е далеч. Върнете се всички пътя мой. С уста сте